Chiquito. Bravo, eh. Thank you.
Alto!
приятели на футбола, добър ден от Стара Загора. След около 10 минути на градския стадион в града на Липите ще започне приятелската футболна среща между сборните отбори на А-професионалната футболна група и този от втория ни футболен ешелон. Просто от този матч очаквам момчетата да се отпуснат да играят красив футбол, за да може да помогнат и на... 2-0, извинявай, че те прекъсвам. 2-0, Емил Урумов, голмайстор на Ботев Пловдив, е в прегръдките на своите. Футболист, който влезе на почивката и който беше оставен необезпокояван от никой някъде от около 10 метра, при това центриране отляво. Да нанесе голов удар по топката и да остави безпомощен вратаря Емил Петров. Емил Урумов отбелязва втория гол в тази среща, с който сборният отбор на Б-групата успява да поведе с 2-0. Ето го и повторението. Отново грешка там на Валентин Илиев. Добре беше и центрирането на Какалов отляво. Резултат на което резултатът вече е 2-0.